събрали са косвени доказателства, които могат с голяма степен на вероятност да посочите самоличността на загиналите. Те сочат, че едното тяло е действително на Веселин Димитров, а второто е на съседката, която е живела до него. В момента се извършва ДНК експертизата за установяване на по-категоричен начин на самоличността на намерените тела на загиналите. Предполагаме, че утре вече ще имаме предварителни данни от тази експертиза. Също така се извършва и пожаротехническа експертиза, като целта е установяване на начина на възпламеняване на лесно запалимото вещество, което е било в жилище. И дали не се касае все пак от късосъединение в инсталацията.